Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. И с много нелеки съдби ви запознахме през този телевизионен сезон, зад които обаче стоят силни характери, желание за живот и уроци за всички нас, на които природата ни е дала здраво тяло и здрави деца. Нещо, за което трябва да сме благодарни всеки ден. Защото може и да е друго. Този петък в Малки истории. Когато се питаме, защо точно на мен? С близо 3-4 месеца загубих сърцето си. Като ме видят хората, ми то, ти си болна. Бе, чакайте бе, хора, бе, не съм болна, бе. Само мрънкат. Реват за какво ли не. Що? Защото имат мама и тати. Да, ама, за съжаление, мама и тати са до време. Трябва да се оправиш този живот сам. И като ме питат приятелки как го разбираш, им казвам, има 100 различни погледа. Не знам какво ми казва. Аз изгубих смисъл на живота си за 10 минути. Живея си ни над. Много пъти живота се опитва да ме събори. Обаче въпросът е да не се дадеш. Да, човек губи битки, но трябва да се изправя за следващите битки. Живота е особено нещо. За особения живот, който може да ви отговори на много въпроси. Малки истории сега. Днешните ни коментатори изследват болките, но не на тялото, а на душата. Внимателно наблюдават хората, характерите им и поведението им. Щастлива съм да кажа добре дошли на писателката Здравка Евтимова и психолога и психотерапевт Орлин Баев. Здравейте. Здравейте. Смятате ли, че хората, които са преминали през трудности, за които нормалността имат различни измерения от това, за което ние разбираме за нормалност, и стигат до едно различно ниво на мъдрост. Здравка? Аз си мисля, че един от най-суровите учители в цялата история на човечеството е болката. И хората, които са преживели, които са успели да преплуват безкрайното езеро на болката, или пък са в момента под ударите на адските ураганни вълни, са хора, които могат да ни научат не само на мъдрост, но и на много упоритост и на много обич. Точно това е другото име на болката. Учител на обич. Да, за нея ще си говорим. Всъщност достигането до мъдростта може би не си наминава през трудности, през болка, както каза. Раждаме се, за да преживяваме и болка, и радост, и удоволствие, и мъка заедно. Такъв му е дизайна на този живот. Ако има само плюс, не става просто. Ядеш захар, започва да горчи. Не може. Има болка, има и удоволствие. Мъдрият ти казва, че е хубаво да сме над тях. В нещо по-голямо. Любовта, мъдростта, смисъл. И че докато сме в тази бинарност, сме в една патаклама. В едно люшкане постоянно. Но има ли хора, които идват при вас и казват, защо на мен? Които са сякаш озлобени на съдбата, на света, на живота, на късмета си, че нещо им се случва, което... Всички така казват и всеки има една настройка, че иска да преживява само хубавичко, лекичко и мекичко, обаче не става. Просто не става. Идва човека и ни казва, защо на мен тази паника? Защо на мен тази тревожност, страх? Защо се е тресъл от сутрин до вечер? Ами защото, за да научиш нещо. Защото ако е само хубаво, се разлагаме. А като има страдание, ни се налага да учиме уроци. Какви уроци? Еми такива, които да ни синхронизират с нещо по-смислено, нещо по-цялостно, да ни научат да сме хора. Да. Като героите от вашето предаване. Да, сега е такива уроци. Е, такива уроци сега ще видим. Ще започнем с една от любимите ни героини, неуморната Нина Жишева, за която инвалидната количка е пречка само за придвижването. За останалите неща пред нея пречки няма.
Аз цял живот съм била луда и като дете бях луда и изобщо отраснах си луда баба. Сега малко кропна, защото го няма мъжа да ми лисва на акалите. Той беше много добър човек, угаждаше ми на капризите и беше направил тая градина заради мене. 2 години и половина живея сама и до така степен подивях и не излизам почти само котките да нахрана. Тук в България има много грешно схващане за увреждане. Като ме видят хората и ми казват, ти си болна. Бе, чакайте бе хора, бе, не съм болна, бе. Аз съм била много щастлив човек, била съм много тъжен човек, но от детски паралич вече не съм болна. Това е моя начин на живот. Ако стане чудо и утре се окаже, че моите крака са здрави и аз мога да хода, за мен ще бъде абсолютно същия шок, както при млад мотоциклетист или автомобилист прави катастрофа и си чупи гръбнак. Не знам да живея по друг начин. В България на хората с увреждания се гледа по 3 начина. Или смятат, че аз като съм в количка имам проблем. Нямам проблем. Имах една приятелка, която ми разпреше, леле, как ти завиждам. Ем си седиш, ем си вървиш. Да, нямам проблем. Количката не ми е проблем. Проблем е това, че аз от тук до портата не мога да стигна сама. Всеки един бордюр, 5 стъпала, 1 стъпало, не мога да го преодолея сама. Другия начин, по който възприемат хората с увреждания, казват, леле, каква героиня си. Ми не съм. Това, че имам деца, значи, че аз съм искала да живея нормално. Не е героизъм човек да иска да живее нормално. И третия начин, по който се приемат хората с увреждания, е, че ние сме изключително нещастни. И това не е вярно. Не сме нещастни. Много се ядосвам, че много хора с увреждания са се примирили с ситуацията в България. Ходихме в Испания. Там нямаше място, където да не можем да влезем. Тук, в една люта зима, викнахме такси. И таксиджията ми казва, не може да те вземеш и ми изцапаш колата с тая количка и ме остави в снега. Не харесвам хората. Такива, каквито са сега, не харесвам. Аз съм изразла на улицата. Съседските деца съм отгледали. Ако сестра ми ме остави, някой друг ще дойде. Растях с другите. Никой не ми се смееше. Майка не ме криеше, не ме спираше. Винаги казваше, ти можеш. Ние говориме против защитени жилища, против центрове на настаняване от семеен тип или детски центрове, домовете за хората с увреждане, защото там не е живот. Против институциите за хора с увреждане говориме. Всъщност много хора се намират в институция в собствения си дом. 2003 година ходихме в Швеция. И там се запознах с една дама, която заедно с главата, главата има нормален размер, но заедно с главата тя беше толкова така висока. И количката ѝ беше абсолютен робот. И тя казваше, че има 3 деца. И когато излязахме вече извън официалните разговори, я питахме, нали, как беше жена, ти ги направихте тия 3 деца? И тя казва, имам асистент. Тук, когато им споменахме на хората с увреждане, че дори за секс би трябвало да има асистенти, те ми се развикаха. Как може аз да мисля за секс? Секса е като глада. То не се влияе от уврежданията. Да, стари, грозни, с увреждания. И ние ставаме за обичани. Между София и Петърч има едно мотелче, което е сборния пункт на българските рокери в Югозападна България. И аз тук, като минавахме с мъжа ми покрай този мотел, и като ги видях, намали, така ги гледах.
Обаче дойде един мотор и баба Нина се качи върху него. Представяте ли си, в тая България, в която всеки казва, че сме зли, гадни и не заслужаваме да се обичаме един друг, двама мъже с мотор и още един мъж с една малка принцеска, 3-годишна, дойдоха, за да изпълнят мечтата на една баба. Изключително съм благодарна на тия хора, защото за пореден път ми върнаха вярата в доброто. Аз съм решила да напиша книжка за мечтите на хората с увреждания. Малко хора с увреждания мечтаят да останат без увреждането си. Мечтаят за дом, мечтаят за гадже, мечтаят за дете, мечтаят да пътуват, мечтаят за добра лична помощ, но просто много малко хора биха казали мечтаят да нямам увреждане. Ние сме свикнали така. Това е моя живот. Нина е един пример сякаш за това как човек трябва и може да обича себе си и наистина става за обичане, както самата тя каза. Засмяхте се, Здравка, когато я видяхте на мотора. Да. Истинска радост. Това беше история, която аз дълго време ще запомня. Ето тя какво казва. Не мечтаят да нямат увреждане. Чувала съм хора да казват, така било писано. Но тази жена доказва, че нещо, когато е написано, тя, по-скоро с духа си, е способна да го редактира. Да направи написаното не толкова красиво, колкото по-добро не само за нея, но и за хората като нея. Удиви ме как се държи, удиви ме нейната откритост и разбирам, че не увреждането уврежда човека, а безверието. При нея няма капка безверие. Напротив, тя е изпълнена с една готовност и с една сила и енергия не само да живее, но да взема доброто и да създава красиво и силно в живота си. И да бъде пример за много хора като нея. Тя каза, майка ми не ме криеше, оставяше ме с другите деца. Тя е интегрирана от дете, което може би също е изиграло роля за изграждането на този характер. Жена няма увреждане. Увреждането е в ума. Ако човек се възприема за увреден, тогава е такъв. Тази жена е много здрава психически, с една здрава нотка проклетия, която е нужна. Жена, която, както се казва, не си оставя магарето в кълта и няма да го остави. Аз работя на стадиона Славия. Преди няколко дни на ресторанта точно до тениса отивам на обяд и виждам един човек на количка без крака. На количката стои и сега се чуя в този микромик дали да почна да го съжалявам или не. След една минута точно виждам този човек на тениса, играе тенис. Изключително борбен и върти количката, удря топката, върти количката, удря топката. За какво говори това? Че човек, ако има здрав борбен дух, ако има визия за себе си и за живота си, едно състояние на инвалидност, както преди се наричаше, само ще му даде мотивация за развитие. Още нещо каза Нина, много важно. Не искам да ме съжаляват. И тя каза нещо. Някои ни възприемат като герои, някои ни въздигат, някои ни съжаляват. Някои ни смятат да нещастни. Какво обаче е съжалението? То е една проекция на страх. Все едно, аз те съжалявам, защото ме е страх аз да не съм на твоето място в такава позиция. И то няма нищо общо с любовта. Тя иска само едно. Да ме възприемат като нормален човек. Това е. А защо? Защото тя не е нещо друго. Тя е просто
нормален човек. Тя обаче не мечтае да проходи. Даже казва, че за нея би било шок, ако един ден отново започне да ходи. Защо смятате така? Защо има хора, които искат да се излекуват и да стъпат отново на краката си? Тя не. Тя е възприела живота си такъв какъвто е. Всеки ден от този живот за нея е една победа. Тя превръща това увреждане в ред от победи. Те са много трудни. Те са много изискващи не само дух, но и физическо усилие, което тя полага. И си мисля, че ни дава един прекрасен урок. Как да се преборим с унинието и с болката. Като всеки ден полагам усилия за нещо, което е трудно достижимо, дори непостижимо, ето че тя умее да прави невъзможното в постижимо. Това мисля за нея и ще ми е много приятно да разговарям с такава жена, защото ще има много какво да науча от нея. Бъдена. И освен това, ми хареса, че тя е и критична към обстоятелствата, които я заобикалят. Прави сравнение какво е в Швеция, да. Какво е в Испания, какво е тук. Така че от нея не само обикновените хора, но и хора, които са на високи позиции, има какво да научат и трябва много внимателно да слушат думите. Да, стига да я чуят наистина. Подобно на Нина, Петко също преминава през живота си на инвалидна количка, но го прави по неговия си начин, смело и целеустремено. Някои проблеми на здравите са незначителни. Колеги в университета при нас се случва. Само мрънката. Реват за какво ли не? Що? Защото имат мама и тати. Да, ама за съжаление, мама и тати са до време. Трябва да се оправиш този живот сам. Техните проблеми не са толкова големи и важни, колкото, примерно, моите проблеми. Здрав си, прав си, мога да идиш навсякъде, мога да правиш толкова много неща, велики и така нататък. Ти ми казваш, че няма работа. Аз работя, как няма работа. Ще работя какво ли не, само и само да живея нормално. И така прав. Израснал съм по домове, защото родителите са се отказали от мене да ме гледат и за това. Дет се казва, хвърли ме мамо на смет, па ме роди с късмет. Първият ми дом е бил в село Петрово. Там съм живял до 11 годишна възраст. След това започнах първи клас в Луковит. Аз до 11 годишна възраст, честно казвам, не знаех какво е буква, какво е суха храна, какво е живота навън като цяло. След това госпожа Краева дойде, момчета, нали, искате ли да учите, да рисувате, да творите и така нататък. И аз веднага казах да. Нали, приех това нещо, защото искам нещо различно да ми се случи. И то ми се случи. Започнах профилираната гимназия в Троян за изкуство, керамика и рисуване. И така, след това започнах тук, в Софийския университет, социални дейности и сега работя. Няма невъзможни неща. Ето, аз работя, спортувам, разхождам се с приятели, на кино ходиме. Всеки един във всяка институция може да тръгне по този път, по който аз съм тръгнал. Но пак благодарение на госпожа Кралева, на Борис Томов, който идваше да играем тенис там, лагери, специално заради нас, с още едно момче, организираше, играехме тенис корт. Той много ни говореше за това, да се изучим, пък висше образование, да можем да си работим и така нататък. И всичко това, тези негови думи до ден днешен са пътя, по който вървя. Не всеки го може това. Много е важна искрицата, която подаваш. Дали ще се възпламени. Сега живота навън е гръба се шепи. Разбира се, че са ми липсвали майка и баща като подкрепа. Всяко едно дете имам още. В дома бях плакал за тях.
кръстницата ми, която беше социален работник там, намери родителите ми, виждахме се, нали. Сега се поздравяваме така за празниците, рядко. Имаше един такъв момент, в който, като се бяхме видяли в Пловдив, майка ми тя реве, сигурно вика, никога няма да ни простиш и такива неща. Викам, аз съм ви простил. Щом разговарям за вас, викам, аз съм ви простил. Има кой друг да прощава. Докторът казва, за 7 годишна възраст, ако някой ти е обърнал внимание, имало е шанса да проходиш. Сега, вика, е много късно. Но съм искал. Искал съм и съм си задавал въпрос, защо аз, нали, не съм в това положение, но така е трябвало. Аз си давам и други обяснения, нали, че може би ако бях нормален, здрав човек, може би нямаше да съм толкова кротък, колкото съм сега, нали. Спортувам, работя и така нататък. Може би щях да бъда по-див, може би щях да бъда лош човек. И затова може би си има обяснението, за да съм в това положение, аз съм го приел. Държавата спи. Тя си мисли, че от нас няма икономическата изгода. Но не е така. Напротив, ние ако работим, преспокойно може да си допринасяме за тази държава. Чрез данъци и така нататък. Но тя това не го вижда. Тя дай само да ни да ни кърми с някакви си помощи. Благодарение, пак казвам, на хора и приятели, съм тук и сега. Спортувам, работя и аз съм щастлив с това. Въпреки, нали, ограниченията в достъпната среда или недомислените политики, това не ме спира да продължавам напред. Да мечтая и да се развивам. Живота е майката и бащата на всичко. Трябва да го бориш. Да, да живееш просто. Просто трябва да живееш. Майката и бащата на всичко е животът. Да. Но все пак ние имаме през цялото време възможност да избираме как да го изживеем. Да. Защо? Много ми иска да коментираме това. Какво ще рече майката и бащата на всичко е живота? Живота е това, което имаме. Нищо друго. Аз се вгледах в очите на това момче. Колко тъга и същевременно искри. Много особен поглед. Изпълнено времено и с тъга и надежда. Такова нещо толкова рядко се случва. Толкова рядко. Прави ми впечатление, като гледах неговия живот, като слушах как говори, че би бил див. Аз си мисля, че той ми внушава такова чувство. Вселената, която някои наричат Бог, ме е спасила, за да спасявам другите хора, със своя живот, с това аз как живея. Виждаме го, той спортува. Виждаме го, училе в Троян. Училе социални дейности след това. Говори за госпожа Кралева и господин Томов. И това ми направи впечатление. Дай Боже в живота на всеки човек да има една госпожа Кралева. Един господин Томов, който в такъв тъжен поглед да дава искрите на надеждата и да дава тия стъпки и желанието да играе и баскетбол, да има сърце за приятели. Да, за искрата говори той също така. Сякаш има едно съжаление, че родителите му са го оставили. Съвсем нормално е това. Но и много благодарност към тези хора, които са му показали пътя. Мина ме през ума точно това, което ние правим психолозите, да поставяме хората в едни кутийки. Ето го, човека е расъл в домове, следователно би трябвало да има травми от изоставяне и от хвърляне. И да, сигурно има. Но, още нещо. Има един голям научен дебат. Nurture, nature. Дали е по-важно възпитанието или е по-важна дадеността, гена, рода. И аз тук виждам, че в този човек има един много здрав ген. И че се прокрадват духа на този дядо, този дядо, този дядо. Още нещо много важно. Ако не се беше появила госпожа Еди Кояси в даден момент на 11 годишна възраст и
тя да го, да го подхване лично, може би нямаше такъв да е точно развоят с неговия живот, но се е появила. Тоест и възпитанието е много важно и да сме, да сме попаднали на хора, които са вярват в нас. Но той може да каже не, не искам да рисувам, не искам да се развивам и да си живее, да вегетира. Ето го тук на нашия човек Петко. Виждаме, че в него живее един много силен боен дух. Той спортува, работи, живее, развива се и това се вижда веднага. Но той каза нещо, нещо много важно. Ключово, ако не бях това на количка, детето от дома и така, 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 нямаше да съм това, щях да съм един на друг човек. Щях да съм див, щях да съм, може би не само див, но нещо не толкова добро. Да. В този човек стои едно осъзнаване, че тая съдба, тя е моята съдба. Дори една благодарност тук имаме. Аз лично приемам, че не идваме веднъж само тук на тази земя и приемам, че ако сме се родили в даден род, семейство, което да ни изостави, това е нещо, нещо наше си, което си го носим. Mm-hmm. Той не е сигурно, че има точно това възприятие, за, за което говоря сега, но има е тази благодарност. Приемам съдбата си такава, каквато е и правя най-доброто от нея. Живея живота си. Но той сякаш е критичен към мрънкащите хора, към тези, които през цялото време се оплакват, имат грандиозни проблеми, погледнато от тяхната си гледна точка. Кой всъщност може да каже кой проблем е важен и кой не? Така, гледайки го Петко на тази количка, оправяйки се абсолютно сам живота си, виждаме, че той има много по-тежки проблеми от това, че сме изпуснали метрото, примерно, или че сме се скарали с някой в ежедневието си. Той ми доказва, че един проблем има такава тежест, каквато ние му дадем. Когато проблемът го наречем с друго име, когато го наречем предизвикателство, то ние сме готови не само да го преодолеем, а да го превърнем в стъпка към едно приятелство, към стъпка към една победа, колкото и трудна да е тя, към стъпка към един нормален ден. Усещането за нормалност, което ми излъчва това момче. Усещането за това, че той е един дълбоко в себе си много-много свестен човек, с който аз с удоволствие бих изпила чаша кафе, с който бих слушала неговите истории. Слушах как подрежда изреченията си. Неговите изречения са пълни. Те са като един камък, който може да се сложи в основата на всяка къща. Така че неговия живот би могъл да бъде в основата на всеки друг живот, ако човек го погледне като човешко същество. Като приятел, като характер, като стремеж да живее. Неговата къща, която ще изгради, е къщата на живота, къщата, в която има трудности, но и способности, трудностите да бъдат преодолени. Той е човек за приятелството. Такова усещане ми излъчва. Много вдъхновяващи истории за едни кратки разкази има за вас специално днес. Специално, ако мога да го намеря, с голямо удоволствие ще пия капучино. Ще направим всичко възможно. Абсолютно. Много, сега... много близко го почувствах това момче, като... да. Особено като му гледах очите. Сега обаче ще ви припомним историята на едно семейство, за което сбъднатата мечта да имаш дете е помрачена от една диагноза. Те не знаят какво ги чака и чак тогава и как това ще промени живота им. Но уроците, които следват, са ценни и много истински. Здравейте! Аз съм Иван Пев и съм роден в града на 7-5-5. Пловдив. По рождение съм с детска церебрална парализа. Не мога нито да говоря, нито да ходя, но мога да постигна всичко. В момента съм втори курс в Пловдивския университет информатика. Бях на 35. Разбрахме за диагнозата, когато беше в 8-я месец. Диагнозата, която ми казаха, беше детска церебрална парализа. Не знаех какво е. Нямаше тогава никаква информация никъде. Лутане, по лекари, по институции. Не знаеш къде си.
като излезох от лекарския кабинет, изобщо не осъзнавах какво ми казват. Седнах да чета. Казаха ми, трябва рехабилитация дълго време. По дълго време си мислих, една година, две. Не, 20 години правим рехабилитация. Не може да ходи, не може да говори, но иначе е умник. Разбира всичко. Има чувство за хумор. Пък това определя интелекта на един човек. Дали може да се шегува. Разбирал го още преди да може да пише. И като ме питат приятелки как го разбираш, им казвам, има 100 различни погледа. Не знам какво ми казвам. 20 години се стрема да не бъдем различни. 20 години се стрема да се отнасяме с Иван като с здраво дете, да имаме към него изисквания, да имаме такъв начин на живот, като всички хора. До някъде успяваме, не се чувствам вече толкова различна. В началото, първите години е шок. Там просто е преминаване през някакъв много тежък период и след това вече човек, ако се вземе в ръце и реши, и няма да забравя нещо, което казах на мъжа ми тогава. Може да сме едно различно семейство, но трябва да сме щастливо семейство. И честно казано, Ванката е много хепи. Всичко е перфектно. А, така. Всичко както искаш ти, ти отива. Честито! Честито! Това е трудното. Психиката. Да си настроиш психиката. Не съм го направила сама. Много фактори има, които първо семейството много ми помагаха. Майка, сестра ми. Второ, ми помогна много това сдружение на майките, което направихме в Пловдив. Когато хората, нали, имат общи проблеми, обаче са позитивни, те някакси да дърпат и тебе. Иначе проблемите са много. Значи първо детската градина. Не наискат. После първи клас. Не наискат. Уж наискат, ама не. Нямат право да ни откажат. И какво правят? Нещо друго там измислят. Преборих се за детската градина. Преборих се за първи клас. И вече мислих, че в търговската няма да има проблем. Не, и там не го искат. Защо? Ами защото не може да си движи ръцете. Искам да му може пръста. И работи на лаптоп. Аз не искам да става електротехник или готвач. И ги питам, може ли в английската? Може. Ами той не може да говори, що да може в английската. Странна работа. Най-лесно влезе в университета. Там се влезе с бал. Завърши с 5,65 търговската и си го приех. Пусни ръцете. Пусни се. Така болка усещаш, не? Не. Сега в университета учи информатика. Втори курс. Пусни се леко. А, така спокойно. Интересно му е графичен дизайн. Това му е обаче като хоби. Сега в университета пише кодове, програми, създава уеб страница в момента. Той ме надскочил мене в технологиите, има канал в YouTube. Пускаш надолу. Айде още две. Давай пак. Айде. Пусни кръг. Дигай главата. Главата. Канала ми може да откриете интервюта с известни личности и техните истории. А отскоро открих друго мое хоби – да участвам на маратони с клуб Бегач. За сега съм бил на 3 маратона, дори спечелих медали. Най-родният ти град, кое е любимото ти място там? Любимото място във Варна, смея да твърдя, че естествено като за... Иванко, реших да се занимавам с актьорство като дете, понеже бях изключително притеснителен и майка ми ме записа на театрална школа. Здравейте, аз съм Ванко и добре дошли в моя канал. Едно общество е толкова...
интелигентно, колкото успява да се грижи за по-слабите индивиди. Нашето общество не е достигнало тая фаза. Обществото не може да не е достигнало тази фаза, но Ванко е стигнал до сериозни висоти. Господин Баев, какво ще кажете за психиката не само на това дете, а на неговите родители, които изглеждат като едни от най-спокойните родители, които аз лично съм виждал? Точно това си мислех. Как тук героят не е само Ванко. Героите са и неговите майка и баща. Защото за да се занимаваш с това дете, с този млад мъж, се изисква много посвещаване. На време, грижи, усилия, финанси, всичко. И тези хора го правят и просто приемат съдбата си. И наистина бих им дал моите почитания на тези хора, тази майка и на този баща. А за Ванко? Ванко е едно тържество на духа над материята. Може да си движи едно пръще, само обаче работи на компютър, сигурно ще се научи да програмира, да прави нещо, да си вади хляба. За разлика от някой друг здрав и прав стоящ нъгъла на блока и пиещ човек. Докато Ванко ще работи, ще успява и ще се справя, докато го гледах, ми я дойде метафората за въгленая диамант. Стояло въглена там вътре и заради голямото налягане станал на диамант. И ако човек се роди с такова заболяване, или се разпада, или става на диамант. Това е. Няма просто друг избор. И тук изборът е диамантът. Това е. Аз пък се сетих за прословутия разказ на Здравка Евтимова, Кръв от къртица и болката на една майка, която търси лек за сина си. Тук майката е намерила лек за душата си и тази на сина й, като че ли. Аз внимателно наблюдавах лицето й. Това лице излъчваше не толкова увереност, не примирение, не желание за борба. Просто излъчваше една нормалност. Тази жена беше приела, че детето ѝ е пълноценен човек. Въпреки страшната болест, то продължава напред. Въпреки тази болест, усещам обичта и във всяка дума. А също и в мълчаливото присъствие на бащата, който го гледа... С такава любов го гледа. С такава обич го гледа и се стреми да се усмихва. Мисля, че ето майката каза, има толкова вида погледи, които аз разбирам. Тези хора създават нов език, езика на погледа. Може би, аз като гледах този филм, много се развълнувах, защото си представям, че точно такива хора, като Ванко и като неговите родители, са пример как човечеството търси пътека да излезе от това заболяване. Как може би Ванко и неговата съдба ще е стъпка напред в лечението на такива хора. Лечението, казвам. И това може би да са част от експеримента, който естеството, природата създава. Чрез това нещастие да се създаде искрица надежда и не само искрица, а първата стъпка към минаване отвъд болката. Отвъд болката. И това момче, което учи програмиране. Аз си представям сега онези продавачи на наркотици, които още от 12 годишни деца зарибяват на момченцата, дават сини бомбонки с наркотици на момичетата, червени, те се сипват младостта. А този човек тук, той побеждава е силна дума. Той се стреми и живее с болестта, но я превръща в стъпка напред в нейното лечение. Този човек трябва да бъде показван на човечеството и на младите, да казват, виждате ли той какво прави. Но има един много ключов момент. Много
пъти се случва в семейства, в които има такъв проблем и хората минават през този шок, за който признава майката на Ванко, госпожа Пеева, да или брака да се разпадне, или хората просто да се пречупят и да нямат силата да помогнат на детето си да стигне там, където е стигнал Ванко. Какво бихте им казали вие, психолозите, как бихте им помогнали в такива моменти? Никога това, което ние забелязваме в една семейна терапия, е, че едно заболяване на дете събира хората и ги прави още по-сплутени, мама и татко. И че ако при някое друго семейство биха се притеснявали и кахарили, че вече сексуалният им живот, видиш ли, не е на ниво след 15 години, тук те имат за какво да се притесняват, нещо много по-сериозно. И ето в това семейство Ванко не е изоставен, не е захвърлен в дом. И това е едно решение. Докато гледах клипа, през цялото време ми се въртеше думата налягане. Налягане, налягане, налягане. Ето го Ванко. Живее под едно налягане вътрешно. Той иска да се прояви, иска да живее, иска да направи нещо, а обаче тялото не му разрешава. Иска да се прояви, да живее, но неща, които ние ги правим с лекота, за него изискват огромни усилия. И това е познато на всеки човек, преживяващ големи житейски трудности. Било те болест или нещо тежко, случващо се в живота. Бих казал, че това е благословие, ако човекът си го превърне на такава благословие. За още по-тежки неща ще стане дума, но винаги има светлина в тунела. Сега ще се върнем към още една история за силно обищ и още по-силна болка, каквато е майчината. Март 2020 година, ден преди да се промени всичко в света, защото тогава, на следващия ден, беше COVID, пандемията, обявено и всичко се блокира. Гален почина ден преди това. И наистина като че се обърна света. 6 дена преди да стане на 20 години. Всъщност вече празнуваше рождените си дни. Той имаше много приятели. Дори не знаех неподозирано колко много приятели имаше. Защото на 14 март, когато го изпращахме, бяха стотици. Дошли от всякъде. И това, което си казахме на 40-тия ден на Гален, когато го чуеш от много млади хора, ние ще живеем неговия живот. Ние ще създадем неговите мечти. Всъщност това се реализира. Така Гален расте и живее. Живота е особено нещо. Мислим си, че можем да го владеем. Мислим си, че можем да правим планове. Мислим си, че всичко е добре наредено и виждаме бъдещето. До момента, в който той, живота, реши да ни покаже, че всъщност трябва да живеем днес. Да осмисляме единствено живота си днес. Защото можем да изгубим всичко за 10 минути. Изпратих го през вратата, за да отиде до магазина. Най-вероятно вижда животинче на пътя. Защото целият път на колата показва, че заобикаля нещо. Не заобикаля човек, заобикаля или кученце, или коте, което е излязло. Не може да овладее колата на връщане и влиза в тръните. И един голям орехов клон връща колата. Всичко за 10 минути. Аз изгубих смисъл на живота си за 10 минути. Как да продължиш? Има ли смисъл да продължиш?
защото крачката отвъд е много лесна. И тогава Гален отново си дойде. На 40-тия ден на Гален, в Плиска, в двора, до райската ябълка, която той засия, изникна Еделвайс. Беше чудо. Еделвайс Плиска. И тогава вярата отново се завърна. И тогава създадохме фондацията. Всички негови приятели, неговото завещание за мен, неговата любов към тях, се осмисли. От самото начало идеята беше да се подкрепят млади хора, които кандидатстват медицина или са студенти по медицина. Всъщност с това стартира, като самите те най-различни инициативи, в които събираха средства, тъй като във фондацията има и музиканти, има различни творци, художници. То всички те правят нещо и събират средства, а тези средства отиват за да се подкрепят млади хора. Можещи, знаещи, искащи да учат медицина. Направиха го още първата година, правят го втората година, правят го и сега. Всъщност всеки следващ ден, за мен вчера е 12 март. И държа болката толкова силна, колкото беше тогава. Моя избор е такъв. Защото тази болка всъщност е любовта ми. Любовта боли. Но е и перпетум мобиле. Енергия, която не свършва. И ако я насочиш в полезност, се случват такива чудеса, като много млади хора, които се събират и разговаряме. Аз им давам от моя опит. Те ми дават от своята светлина. И така заедно. В едно интервю Здравка, вие казвате, че всеки притежава сетива за доброто, но и за болката. Това ли ни прави хора? И наистина ли болката и любов, както казва майката на Гален? Може би болката е най-малкият общ знаменател на всички човешки същества. Друг е въпросът какви посоки открива тя пред хората. Тази жена, майката, дълбоко ме покърти нейния глас, нейното излъчване. Аз се замислих за фондацията, която тя е създала. По същия начин в САЩ е създаден Станфордски университет. Родителите са много богати, сигурно за разлика от нея. Имат един син, който си отива много млад. Те си мислят какво да направят, какво с тези пари и създават това учебно заведение, както тя подпомага млади и талантливи хора. Този университет се превръща в синоним на високо научно знание, на научна почтенност и високи постижения в областта на науката. Но тези високи постижения едва ли ще излекуват нейната болка. Но тя е ниска. Тя не иска да я направи, но познавам хора, които двама човека всъщност така са загубили син. Единият е поет. След смъртта на сина си, той дълго време не е писал, но след смъртта на сина си той отново започва да пише стихове и ги крие от човечеството, от приятелите си, защото смята, че не е прилично. Но това е единственият начин за него да се изтръгна от болката и да извиква в съдищата си своя син. Пък другото семейство, те осиновяват едно момченце, малко момченце, което момченце пораства и сега му се ражда трето дете. По този начин хората
загубили най-скъпото, което нищо не може да върне. Всъщност са създали много посоки, и то светли посоки, три посоки на тези три свои внучета. Много дълбоко ме разумува тази жена. Много, много дълбоко. Много хора се опитват да притъпят болката. Дори колеги и ваши психиатри им предписват лекарства за това, за да могат да продължат. Има болка. Напред. Има смърт. И няма смърт. И има смърт. Има един руски филм, вече стар, от 2006 година, Остров се казва. Там, като се заминава човека, главният герой, един на монах, така казва: да умираш не е страшно. Да живееш без любов. Това е страшно. И тук тази майка. Цялото ви предаване Малки истории е за тази трансформация. Как да се прихване болката и да се превърне в любов, в смисъл. Така че от болка да стане в един двигател, даваш сила за добротворение. И това прави тази жена. Да преобразува нейната мъка в едно добротворчество. И което е нещо великолепно. Но казват, че ни се случва това, което можем да понесем. Така ли е наистина? Разбира се. Не вярвам, че има случайности, живота е мъдър. Всяко нещо, което преживяваме, си е нашето си нещо и нашия си урок. Не вярвам, че има и жертви. Ето това момче просто е взел един завой. Защо, забележете? Да спаси. Защото има добро сърце, искал да спаси едно живо същество, което е красиво. И тук в по-стари времена бихме казали: Господ си го е прибрал. Това е. Никакво мрънкане. Да, разбира се, болката е голяма. Това е син. Но ето, че тази жена се научава да я трансформира. И точно това е трансформацията. Както в цялото ви предаване, това е един лейтмотив. Трансформацията. Да, въпросът е да намерим пътя към тази трансформация. Пак се връщам на разказа Кръвта от Кратица. Майката, която влиза в това магазин, че тя иска да изцели болката, но сякаш не само на сина си, а и своята собствена. Не е ли така? Този разказ аз го направих след тежко събитие в моето семейство. И ако не го написах, го и някак си ми олекна. Някак си ми олекна. Много се надявам онова, което прави майката на загиналото момче, да й носи светли моменти. То положително й носи. Много се надявам да намери в лицето на друго младо момче, на или младо момиче, или някое дете, същество, което напомня сина й много-много. И да пренесе своята обич към това дете. Смятам, че обичта е най-краткият път между човешките сърца и най-доброто лекарство за всичко. Така че, когато види усмивка на това лице, да вижда усмивката на лицето на собствения си син. Трудно се дават съвети, каквото и да е. Трудно. Но си смятам, че отново обичта е онова, което би облегчило постоянното присъствие на тъга в дома им. Вие сте написали разказ, тя е създала фондация, тя вижда усмивката на сина си в лицата на неговите приятели. И как, понеже говорихме за тази трансформация, въпросът е как да намерим сила в нея. Тези хора, които показахме днес, те се намерили. Това е силата на живота. Това е да стихнем и да я оставим да протича тази сила през нас. Това е силата на едно доверие, че има нещо по-голямо, има една разумност. Наречи го Вселена, Пача, Мама, Природа, Бог, както искаш. Но го има. И тогава не е нашата сила, не е с някакви неимоверни усилия да се стегнем и да катериме поредните Хималаи. Не, това е силата на живота. И тя просто преминава през нас. И тази жена е много силна, с такава сила. Както се казва, товара на слона ще смачка магаренцето. Тази жена е слон. Тоест, тя има много сила. И тя е
там. Аз я видях в нейните очи. Просто е там тази сила и от тук нататък тази жена ще създаде много добро. И цялото нещо станало ще бъде една благословия за много други такива майки. И деца, и там каквото прави. Да. И понеже сме към края на нашия телевизионен сезон и към края на изобщо на предаването, много, много такива истории показахме и не спираме да го правим. Единици ли са тези хора, които дават светлина и показват пътя? Нищо подобно. Или просто ние просто не ги виждаме. Те не са на телевизора, но те са навсякъде около нас. Това е баба Марийка, Иванка, Стоянка, там в този блок вход, която ще отиде да си поговори с бедния човек, ровеш по кофите. Това е оная жена, която ще направи нещо мъничко за съседа, защото знае, че той не може. Ей такива малки неща. И това са наистина великите хора. Навсякъде са. Ще завършим с думи, изречени от вас, Здравка. Защото ми сториха много подходящи за точно тази тема. Когато нещо е родено от тъга, то без съмнение я носи в себе си и я предава на хората. Наистина тъгата я има в живота ни, но от нас зависи дали ще превърнем в постоянно състояние или чрез своите постъпки и мисли, чрез това, което изживяваме, ще преобразуваме в нещо светло. За да може от тази светлина да се роди радост, разбира се. Така ли? Аз много се надявам, че да, тъгата да е едно състояние, което с времето полека придобива друга форма. Човек полека, бавно и мъчително се научава да я управлява. Тя се превръща в едно подводно течение, което другите не забелязват, но той го усеща винаги в себе си, човекът. И ако успее да насочи това течение натам, където то ще проправи път и ще се превърне в радост. Нещо трудно ще се превърне толкова лесно в радост. Но ще се превърне в, може би, една ръка или поглед, който ще търси приятели. Точно това е тъгата. Това е протегнато сетиво към другите хора. Да кажеш, ето аз страдам, но още не съм се пречупил. А пък хората, които са в момента силни и здрави, да се превърнат в онова дървце, което слагаме към счупеното дърво. Когато едно дърво е счупено, до него слагаме колче и го превързваме и това дърво се оправи. Точно това да бъдем ние. Онази опора, която човекът изпитваш болка и разпратил своята болка като едно сетиво търсещо светлина, да намери нас, да намери тази опора, за да може отново да се изправи. Да усети, че гръбнака му не е счупен. Да усети, че да, боли, но като боли, тя ще премине тази болка. И утре ще може да си кажем добър ден на чаша кафе. Приятен ден, пък ви казвам аз. Благодаря ви за това участие. И да е хубав петък ви. Благодаря.